правим монтаж на осветителни тела. Започваме с коридора, монтаж на спотове за открит монтаж. Целият коридор е с спотове, монтирани вече, светът. Тук колегата се занимава по кухнята още с монтажите на контакти за електроуредите, миялна, мелачки ще има. На сама коридора, тук са две спални, тук влизаме в хола и кухнята. Тук около зоната на кухнята имаме отново спотове за открит монтаж. Тук ще ни бъде масата. Над нея има една висяща лампа плюс спотове и в дъното е холната част с диванчето. Там имаме две хубави телца монтирани, две плафончета. Така, тук е още една малка спалня. Отново имаме спотове на таванчето монтирани и една висяща лампа. Тук ще имаме едно бюрце и за това са избрали да си има светлина над самото бюро, което е готино на лампата, че може да се димира. Да бъде по-силно, по-слабо, според зависи както клиента иска. Лампичката е много готина, дървена, след осветление вътре в нея. Така, тук е другата стая. Отново имаме спотове за открит монтаж, две плафончета, там ще имаме светеща библиотечка, някаква мебел, която ще свети. Оттам пак ще си има ключ, който се управлява нея. Тук си е вече на девяторно осветление. Цялото осветление палиме. Тук ще е спалнята, да може да се пали и гаси от двете места. Имаме още довършителни работи по монтажите. Утре ще продължим и с баните, вентилатори има да се слагат. Кухнята още по нея имаме доста работа. Колегата ще ги нагласи нещата сега. Ще позавършим са контакти на плочките, има да се донаслагат. Още зад електроуредите има да се навръзват неща. И вече чакаме самата кухня, когато е готова, да вържим електроуредите по нея. Това е.